Следващия въпрос е зададен от анонимен и гласи: Като кой герой бихте се облекли? аз бих се облякла като Педранка. Педобира. Искам да се облека като Тор. Аз ще се облека като моя бошчо и като твоя Пенчо. Не като индианци. Да се облечем като индианци да правим хуга, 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 хуга. Ай, чухай някакво да уби. Това се рапоче. Няма да се опитам, няма да успеят никога. Искам да се облека като... Дева Мария. Да, аз слагам си портретче тук така. Портретче. Или да се облека като... Мен? Да. Като Батман! Аз ще се облека като като Спайдермен. Бахти. И бахти. Искам да се облека като Спайдермен. Оф, да представяш, ме моля да скрия Като сама. Батман. Добре, скривам се. Не като Батман ще се облека. Да се направим като Джокера. Това ме харесва. И какво ще? Ай, ще вземем бичка награди, ти колко върши. Абе, всичките косплеяри, мосплеяри, да си гледат работата. На този аниме фест. Доктор Хенд. Talk to my hair, bitch. Защото ние ще бъдем number Тук. И кой ще бъде number one сега на K-pop вечерта? Коя кейпоп вечерта? Сегашната K-pop вечер. На партията другата седмица. Ами, Всички на нейния. да. Глупости, ще кажа. Естествено. Бончо ще победи. Башчо. Пенчо. Башчо. Гледай си ратата. Няма. Ме.